И какво става, хора? Може да видите, че днес гръмнахме акаунта. Защо ли се случи това? Поради техническа грешка. Моя грешка беше съвсем окей съм с това. Беше малко тъпо, но не е от голям проблем. Така че дайте ви покажа самия трейд, който пуснах. Махаме нотификацията. Това беше нотификация от TopStep, че акаунтът е гръмнат и че не може да се използва за правене на трейдове. Както виждате тук ми беше самата позиция, влезнах в Fair Value Gap, бях скилнал по-надолен таймфрейм. Само че трябва да бия какво беше. Да, на 5 минутки. На 5 минутки влезнах от Fair Value Gap, Order Block. Просто цената ми излезеше много булиш, пък и филна перфектно самия един часов Fair Value Gap. След като го видях, като видях тези конфирмейшни, просто с цената си мислех, че ще продължа да ходи надолу. Ентернах. Цената тръгна надолу, бях около $300-400 на профит. Нали, очаквах да бъде текнат previous day low, ала не стана. Така. Къде стана тази голяма грешка, че да бъде гръмнат акаунта, при положение, че пак бях пуснал 10 контракта, тръгвам пак с 10 микроконтракта. Стоп-лос ми беше сложен върху ето този хай. Така, сега да обясня какво се случи. Цената падна надолу, бях на профит. Почна се покачва леко. Аз си мислих, че просто ще иска да филми пак Fair Value Gap и Order Block, да се го тапне и просто ще си продължи надолу. Така, цената почна да се качва, почна да се покачва, само да го премисля това малко по-настрани. Почна да се покачва тук този кендъл. Тръгна. Нали, казах си, че няма абсолютно никакви проблеми, това се случва постоянно. Цената се качва на минуси и после бум, правиш яката печала. Обаче, това е вече в I30, цената в I30 просто изгърмя. И моята грешка беше, че бях сложил Limit Buy Order вместо Limit Sell Order. Тоест, вместо да ми затвори позициите, то ми добави още 10 контракта. И цената просто в 9.5, както повечето от вас знаете, цената е много рязка, много бързо се сменя и много бързо губиш пари. Аз в този момент играх с 20 контракта от този миг тук. И докато натиснах хиксчето да излезна от позицията, цената просто направи пад, стигна до тук догоре. Акаунта ми беше на минус 2123 и не можах да направя абсолютно нищо. Така, вместо да бъда на минус $500, станах автоматично на минус 2123, което е окей. Ще купим нов акаунт. В момента съм си взел практис акаунт от тях 150к. Не съм сигурен дали мога да взема с 50к, но ще използвам за момента този за 150. И де факто да, цената просто рали up. Хитна One Day Fair Value Gap. Това даже ще текни този хай. И просто днеска загубихме пари срещу маркета. Не е проблем. Ще се възвърнем. Но просто за мен беше важно да покажа, че е нормално да се правят грешки в маркета. Не постоянно ще правиш пари. Това е глупост. Ние като трейдваме играем с проценти и статистика, така че това е съвсем нормален период. Не може само да печелим. Надявам се в най-скоро време да се закупя отново акаунт. Смятам да е в момента малко да бактеста на FX Replay и също така с практис акаунта. И след определени дни пак да се завърнат, да се закупя нов Evaluation акаунт. И просто този път да си върна на NASDAQ.
Нищо. Случат се и такива моменти. Благодаря много, че гледахте и до нови срещи.